Има нов вид лидери. Те са авторитетни, но не авторитарни. Могат да понасят удари, но се връщат по-силни. Те са прецизни, но и вярват на инстинктите си. Те са водачи и не изоставят никого. Проблеми ли си търсиш? Не. Търся талант. Новата Insignia. Германска технология за всеки. Opel. Бъдещето ти принадлежи. Здравейте! Днес ще ви представим Opel Insignia Grand Sport. Когато септември месец на 2013 година от Opel представиха на изложението в Франкфурт Opel Monza, концептуалния си модел, широката общественост бе шокирана от иновативните решения, които марката предлага, както и от дизайна, който беше много агресивен и подчертано спортен. Сега ще ви представим по-подробно техническите изменения, които са настъпили във второто поколение Insignia спрямо предходния автомобил. Opel Insignia се предлага с 6 нива на оборудване. Insignia, Edition, Excite, Dynamic, Innovation и Exclusive. Предлага се и спортна версия, която е кръстена с името познато от близкото минало GSI. Конкретно този автомобил, в който в момента съм седнал, е с ниво на оборудване Exclusive. Автомобилът е с седалки от типа AGR, които са покрити с естествена кожа. Те са с 18 регулации електрически, като може да се регулира дори широчината на гърба, като по този начин, независимо какъв е ръста и теглото на водача, той се чувства максимално комфортно. Седалките са с перфорирана кожа, вентилация, обдухване, подгрев и функция на масаж, която изключително много помага при дълги маратонски пътувания с цел да разтовари водача от еднообразната позиция на сиденье. Opel Insignia предлага стандартно абсолютно всички системи за безопасност, познати в съвременната автомобилна индустрия. От една страна има темпомат, който поддържа желаната от вас зададена скорост, има адаптивен темпомат, който поддържа дистанцията до преднодвижещия си автомобил. Ако е необходима корекция посредством натискане спирачки, той сам спира и поддържа зададеното разстояние. Автомобилът е с асистент за следение платното с движение и в случай, че ви се разсеяте докато карате или за момент не внимавате, той автоматично сам завива, като поддържа зададената от вас траектория. Таблото в горната си част е покрито с кожа. Централната конзола е с 8-инчов дисплей, на който се визуализират абсолютно всички системи, които са в автомобила. На разположение на водача има и втори дисплей, който е точно пред него на мястото на класическия километраж. На него също се визуализират нещата, които са на централния дисплей, с тази разлика, че той индивидуално може да подбира нещата, които го интересуват и които са важни за него по време на шофиране. А именно навигация, радиостанции или телефона, който го търси, евентуално се визуализира на дисплея пред него, както и телеметрични данни за температура на маслото, температура на водата, на колко зарежда генератора, разход на гориво, тренд за последните 50 км. Има и прожекционен head-up дисплей, който при шофиране през тъмната част на денонощието позволява в перспектива да се вижда скоростта на движение, показанията на навигацията или други необходими на водача данни, като за тази цел може да се приглуши светлината на таблото и централната конзола.
Когато поръчате Opel Insignia с 2-литров бензинов двигател, както в случая и този, той генерира 260 конски сили. Трансмисията е ZF, тя е 8-степенна и предава въртящия момент към 4-те колела. Стандартно с този двигател автомобил е оборудван с адаптивно окачване FlexRide и озвучителна система Bose. Този тип окачване има 3 режима на работа. Единият е Tour, при който след като той бъде активиран, амортисьорите стават изключително меки, автомобилът започва да вози плавно, педала на гъста не е толкова директен и озвучителна система Bose генерира звук, който има за цел да гаси звука, генериран от двигателя и трансмисията, и по този начин автомобилът да е максимално тихо. Когато изберете бутон Sport, всичко се променя. Педала на гъста става по-директен, вулана става по-директен и по-твърд. Предавките на трансмисията и самата трансмисия става по-агресивна, както и двигателя е по-отзивчив на това, което ви му задавате с педала на гъста. При този режим на работа, озвучителната система Bose генерира звук, който се наслагва с звука, генериран от двигателя, и автомобила излъчва едно приятно, ръмжащо звучение, което доставя огромно удоволствие. Ако обаче не изберете нито един от тези два режима на работа на амортисьорите, той минава в адаптивен тип. И тогава самият автомобил следи множество параметри и съобразно тях се наглася, за да е оптимално стабилен, комфортен и безопасен. Представете си, че карате 100 км в час по прав път, автомобилът преценява, че трябва да е тихо, трябва да е комфортно, автоматично минава в режим Tour, амортисьорите омекват, автомобил започва да вози леко и плавно, вътре е много тихо. Но идва завой и вие не намалите скоростта си на движение. За части от секундата автоматично се втвърдяват амортисьорите, педала става по-директен, така че автомобила да няма прекомерни накланяния. Той винаги седи хоризонтален на пътя, като в този момент се включва и системата 4x4, която преразпределя индивидуално въртящия момент към всяко едно от колелата. При предходното поколение Opel Insignia системата 4x4 се реализираше посредством Haldex съединител от четвърто поколение. При новата Insignia Grand Sport системата 4x4 е изключително авангардна и тя е с два многодискови съединителя Twinster, монтирани на двете полоски. Тук липсва класическия заден диференциал и по този начин теглото на задния мост е чувствително по-ниско. При праволинейно движение по сух асфалтиран път, 100% от въртящия момент се преразпределя към предните колела и задните многодискови съединители на полоските остават отворени. Когато обаче навлезете в завой, въртящия момент се преразпределя 50/50, като по-голямата част отива на външното по отношение на завоя колело. По този начин автомобил е изключително устойчив и следва стриктно зададената от водача с волана траектория на завоя. Когато изберете режим спорт на окачването, тогава по-голямата част от въртящия момент отива към задния мост. Впечатление ми направи и силната индивидуализация, дори ако щете по отношение на ключа на автомобила. Тъй като автомобила се предлага с два ключа, имате възможност, ако в семейството притежавате този автомобил и се кара от двама човека, един да се нагласи индивидуално радиостанциите в автомобила, да се нагласи басови, ниски, средни, високи, пожелания от него вариант, и съответно да си кара автомобил по този начин. Когато се качи другия водач, който си е нагласил по друг начин аудиосистемата и настройките, запалвайки се втория ключ, те автоматично се адаптират с това, което той си е избрал. По този начин се получава една силна индивидуализация и не е необходимо всеки път, когато се качиш в автомобила, да си настройвате индивидуално аудиосистема.
днешния епизод ви представихме една малка част от основните характеристики на новата инсигния Grand Sport. За съжаление, едно предаване е твърде кратко, за да опишем абсолютно всички предимства, ползи, които този продукт би генерирал за собственика си. Надявам се това видео да ви е харесало и гледайте следващия епизод на нашето предаване.